Монтаж и редактиране на видео с DaVinci Resolve. Здравей! Ако изгледаш до край това видео, ще видиш как да си редактираш сам и напълно безплатно видеята. Ще видиш как да инсталираш безплатно DaVinci Resolve. Да добавяш файлове в проекта и да ги организираш. Да си настроиш проекта. Да вмъкваш файлове във времевата линия. Да монтираш и изрязваш файлове. Да добавяш текст с анимация. Да вмъкваш преходи между клиповете. Да добавяш фон. Да изместваш камерата. Да добавяш ефекти. Да коригираш цветове и да добавяш замъгляване. Да очертаваш част от картината за редактиране. Ще видиш как да си добавиш безплатната библиотека с звуци на DaVinci и да ги използваш в твоето видео. Да коригираш нивата на звука и автоматично да ги изравняваш. И накрая как да го експортираш. И така, да започваме. Инсталация и стартиране. Софтуера може да си го свалиш свободно от официалния сайт на Blackmagic Design. Избери DaVinci Resolve. Това е стандартна версия и е напълно достатъчна за начало. Разархивирай и стартирай инсталационния файл, след което следвай стъпките. Можеш да оставиш всички настройки по дефолт. При първото стартиране се отваря Project Manager, това е менеджерът на всички твои проекти. Създай нов проект с бутона New Project и дай име. Например, Проект 1. Ориентация в интерфейса. DaVinci Resolve е разделен на 7 основни работни пространства, страници, които са подходящи за различни задачи. Иконите са най-отдолу. Това са Медиа. Това е страница за импортиране и организация на файлове. Cut. Тази страница е за бърз монтаж. Удобно е за нови потребители или ако работиш с по-слаб компютър или лаптоп. Edit. Това е работното пространство за класически монтаж с повече контрол. Това е страницата, която ще използваш най-често. Fusion. Тази страница ще я използваш за визуални ефекти и композитинг. Първоначално може да ти се стори малко сложно, но ако я изучиш, ще ти даде много големи възможности за създаване на ефекти и композиране на рекламни и всякакви други видеа. Color. Това е работното пространство за цветови корекции. Много мощен инструмент. Firelight. Тази страница е за обработка на звук. Deliver. От тук ще експортираш финалното видео. В същата лента има и пряк достъп до менеджера на проекти, както и до настройките на проекта. Project Manager. Управление на проектите. Settings. Настройки на проекта. Целта на това видео е да видиш основните инструменти и да почнеш бързо сам да си редактираш видеята. Тук ще разгледаме всички страници и ще направим едно бързо видео, а за по-подробна информация ще направя за всяко работно пространство отделни видеа с повече подробности. Сега, след като си създал нов проект и си влязал в него, натисни иконката като зъбно колело долу вдясно за настройка. Важни настройки, които е добре да направиш още от начало, защото, ако се наложи по-късно да променяш нещо, може да имаш проблеми. Първо направи резолюцията на Full HD. 1920 по 1080. По-късно, ако имаш нужда да направиш 4K видео, ще ти трябва 3840 на 2160. Задай правилните кадри в секунда. 24 кадъра за филмов стил, 25 за европейски стандарт или 30 за YouTube. За сега остави останалите настройки по подразбиране. Медиа. Импортиране на видео, аудио и изображения. След като си създал нов проект, първото място, където обикновено отиваш, е страницата Медиа. Това е твоето студио за организация, тук подготвяш материалите си, преди изобщо да започнеш монтажа. Когато проектът ти е по-голям и имаш много файлове, е важно да се организираш. Затова Resolve ти дава бейнове, те работят точно като папки. Можеш да си направиш бин за видео, друг за музика, трети за снимки. Така винаги ще намираш нужния файл бързо. Добре е предварително да си направиш папка за проекта с всички файлове, които ще ти трябват. В лявата част се намира Media Storage, това е като прозорец към твоя компютър. От тук намираш папките с видеа, снимки или аудио.
Ето, аз съм направил папка, проект 1, с подпапки аудио, видео и снимки. Трябва просто да ги плъзнеш в Media Pool, това е библиотеката на проекта. Всичко, което ще използваш в монтажа, трябва да влезе тук. Можеш предварително да разгледаш файловете като придвижиш мишката върху някой или да го пуснеш от прозореца за подробно преглеждане. Също така можеш да изрежеш част от него, като зададеш начална точка SAI и крайна точка OU. Плъзгаш го в Media Pool и DaVinci автоматично му задава ново име. Всичко, което ще използваш в монтажа, трябва да влезе тук. Можеш да създаваш бейнове директно и в Media Pool, както можеш и да ги изтриваш, като ги маркираш и после натискаш Delete. А с Ctrl+Z можеш да връщаш много стъпки назад. Следва метаданните, това са подробности за клиповете, резолюция, продължителност, формат, камера и още куп информация. Можеш да добавяш и свои бележки, но това няма да го разглеждаме сега. Колкото по-добре си организиран тук, толкова полесно и бързо ще работиш после в Cut и Edit страниците. Ако правиш някакво бързо редактиране и после проекта няма да ти трябва и ще го изтриваш, можеш просто да вмъкнеш необходимия файл с плъзване от папката, в която се намира. Можеш да вмъкваш файлове от всяка страница Cut, Edit, Fusion, Color или Audio. Cut. Това е работното пространство, което може да използваш за бързо редактиране на видео, като сглобяване, отрязване и добавяне на преходи. Стъпка по стъпка, кратко и нагледно ще ти покажа как. Добавяне на файлове. Добавяне на файлове или цялата папка с файловете, които ще ти трябват за проекта, можеш да ги направиш от тази иконка, която прилича на папка. Тя дава 3 възможности. Добавяне на файл или няколко файла наведнъж. Добавяне на цяла папка с подпапки и файлове. И добавяне на файлове от облачното пространство на Blackmagic. В лентата отгоре се показва пътя на папките и файловете. За по-голямо удобство DaVinci ти предлага 4 вида изгледа на Media Pool. Разгледай ги, за да използваш най-подходящия за теб. Когато кликнеш 2 пъти бързо на някой файл, той се появява в Source Clip. От тук файла можеш да го прегледаш и да вмъкнеш само необходима част от него. Придърпваш двата края до определен кадър или задаваш начална точка SAI и крайна точка SOU. Кликваш на иконата Smart Insert и клипа се вмъква в таймлайна. Вмъкването на файлове в таймлайна става по няколко начина. Или с иконите за вмъкване, това са. Smart Insert. Вмъква файла където е показалеца. Append. В края на пътеката. Ripple Override. Заместване с избутване. Close-up. Едър план. Зум над кадър. Place on top. В горната пътека. И Source Override. Изходно заместване. Или просто хващаш файла с левия бутон и го придърпваш в таймлайна на мястото, където трябва да се постави. Обърни внимание на първата иконка. Тя задава режима на вмъкване, а той може да бъде вмъкване на видео и аудио. Вмъкване само на видео. Вмъкване само на аудио. Сега ще вмъкна файловете, които съм подготвил за примерно видео и ще те запозная с възможностите на таймлайна в CAD страницата. Първо вмъквам една снимка върху, която по-късно ще поставя заглавие с анимация и след снимката поставям видеята. Вмъквам и текст в аудио формат. В таймлайна може да се добавят и изтриват пътеки, ако искате да добавяте други файлове. Щръкни с десния бутон в началото на пътеката и избери опцията, която ти е необходима. Ако искаш да направиш пътеката по-висока, кликни върху иконката с 2 стрелки нагоре и надолу и една черта между тях. С иконката катинарче можеш да заключиш пътеката за всякакви промени. Ако звукът ти пречи докато работиш по видео, можеш да го изключиш с говорителчето. За да прегледаш на цял екран, натисни иконката Full Screen или клавиша P. Връщането от цял екран е повторно натискане на клавиша P. Най-горната пътека на таймлайна в CAD страницата винаги показва всички клипове, цялото видео. Линийката показва времето и кадрите. По-големите чертички показват секундите, а по-малките – кадрите. Обърни внимание,
че броя на малките чертички зависи от настройката за кадри в секунда на проекта. Ако проектът е конфигуриран на 24 кадъра в секунда, то малките чертички между една секунда ще бъдат 24. Ако проектът е конфигуриран на 60 кадъра в секунда, то броя на малките чертички ще са 60. Ако искаш да изместиш един единствен кадър, използвай стрелките наляво или дясно на клавиатурата. А за изместване с секунда, използвай същите бутони заедно с клавиша Shift. Ако натиснеш, задържиш и придвижиш мишката върху линийката, ще видиш, че се измества и изгледа. Можеш да се придвижваш напред или назад във видеото и като натиснеш колелото на мишката, когато е точно върху кадрите в пътеката. За да променяш размерите на таймлайна и изгледа, трябва да хванеш с левия бутон на мишката точно в края на таймлайна и да плъзнеш нагоре или надолу. Видеото се плейва с клавиша пауза на клавиатурата или с стрелките надясно и наляво. С иконката квадратче се поставя на пауза. С двойните стрелки видеото се измества до края или началото на всеки отрязък на клип. Бутонът Loop се използва за повторно преглеждане на един и същи маркиран участък. Маркирането става с бутона I за начална точка и бутона O за крайна точка. Сега ще добавя текст с анимация за заглавие на видеото. Панела с текст и анимация се отваря с иконката с буквата Т. Избирам анимация и я плъзвам върху снимката. Премествам изгледа, за да се вижда текста, и отварям панела с настройките с иконката Инспектор. Сменявам текста с моя. Избирам шрифт. Променям размера. Избирам друг цвят на текста. Променям цвета и на декоративната черта със същия. Минавам в другия панел на настройките и измествам леко текста. Връщам от начало и стартирам видеото, за да видя как изглежда. Това е. Анимацията е готова. Ако те интересуват повече подробности за анимация на текст в DaVinci, може да видиш видеото в моя канал. Стъпка по стъпка анимация на текст и експортиране без фон в DaVinci. Каталог с готови анимации. Ако искаш да гледаш и следващите видеа, които ще публикувам, можеш да се абонираш за канала. А ако намираш видеото за полезно, харесай го и го сподели. Или коментирай и задай въпроси. Изрязване. Изрязване може да се направи по два начина. Най-лесният начин е с бързите бутони Ctrl плюс BI. Клипа се разделя на две и излишната част се маркира и изтрива. Ако се изтрие с Delayed, DaVinci автоматично ще слепи в последователност видеото. Ако се изтрие с Backspace, на мястото на изрязаното ще остане празно. Въпреки изтриването на част от клипа, впоследствие може да се коригира, като се хване с левия бутон и се изтегли колкото е необходимо, или до пълно възстановяване. Друг вариант е да хванеш с левия бутон началото или края на клипа и да го придвижиш до подходящото място. Сега ще вмъкна преходи между отделните видеа. Това става много лесно. Отварям панела с преходи. DaVinci предлага богат избор от готови преходи за видеа. Преглеждам ги, като прекарвам мишката през заглавието и избирам подходящ. Но за да се вмъкне преход между два клипа, е важно да има достатъчно свободни кадри. Затова предварително трябва да се изреже поне колкото ще бъде прехода, 1, 2 или 3 секунди, колкото е продължителността на прехода. Хващам с левия бутон на мишката и придърпвам колкото е необходимо да се вмести прехода. Хващам избрания преход с левия бутон на мишката и го провлачвам на мястото. Когато прехода е между снимка и видео, не е необходимо да има свободни кадри във видеото, защото DaVinci автоматично издърпва кадри от снимката за нуждите на прехода. Ето колко е лесно. Сега ще прегледам прехода на цял екран. Изглежда много добре, но DaVinci е много мощен инструмент и предлага много възможности за конфигурация на готовите преходи. Има отделно видео за преходите в моя канал, видео преход с DaVinci Resolve, стъпка по стъпка, кратко и ясно. Edit. Това е основната страница, която се използва за редактиране. Изтривам клиповете от таймлайна и ще ти покажа как се вмъкват, защото се различава от страницата Cut. Тук отгоре има иконка, която превключва изгледа от единичен в двоен изглед и обратно. Първия изглед е за входящото видео, а втория за изходящото, това, което е в таймлайна.
С двоен клик или с провлачване добавям клипа във входящия изглед. После от входящия изглед провлачвам клипа в изходящия изглед и там се отваря малко панелче с 7 възможности. Insert. Тази функция вмъква клипа на позицията на курсора и избутва всички следващи клипове, за да освободи място за него. Override. Презаписване. Тази опция замества съществуващ клип в таймлинията. Тя записва новия клип върху стария, без да променя общата дължина на таймлинията. Тя е полезна, когато искаш да замениш дадена сцена с друга, която е със същата или с по-малка дължина. Replace. Заместване. Тази функция заменя клипа в таймлинията с новия, но запазва неговата дължина и позиция. Тя е изключително удобна за замяна на един клип с друг, без да се нарушава дължината или ритъма на монтажа. Fit to Fill побиране в рамката. Тази функция ви позволява да се разтегне или свие клип, за да запълни определена дължина в таймлинията. Place on top. Поставяне отгоре. Тази функция поставя новия клип върху вече съществуващите клипове, на по-висок видеослой, видеописта. Append at end. Добавяне в края. Тази функция добавя клипа в края на таймлайна. Ripple Override. Презаписване с избутване. Тази опция заменя клипа в таймлинията, но автоматично премества всички следващи клипове, за да запълни празнината, ако новият клип е по-къс от стария, или ги избутва, ако е по-дълъг. Сега добавям всички клипове с Insert и вмъквам преходите по същия начин, както в страницата Cut. За най-често използваните видове вмъквания Insert, Override и Replace има бутони в лентата за настройки на таймлайна. В този изглед също може да се превключва в 3 режима на вмъкване. Вмъкване на видео с аудио. Вмъкване само на видео. И вмъкване само на аудио. Таймлайн. Тук има възможност за промяна изгледа на таймлайна. С тази иконка се разпъва в пълен изглед. Средната е удобна за фин преглед там, където е прехеда. Последната се конфигурира по избор с потенциометъра. Ако натиснеш бутона Shift и превърташ с колелото на мишката, пътеката върху която е мишката се разпъва по височина. С клавиша Alt и превъртане на колелото се разпъва по дължина, аналогично на потенциометъра. Иконката магнитче се грижи клиповете да се съединяват точно, без опасност от загуба на кадри. Изключвай я само когато ти трябва да застъпваш малко кадри от предишния клип. На тази страница има и бутон за срязване на клип. Ако го активираш, се появява курсор подобен на бръснарско ножче и можеш да срежеш видео или аудио в таймлайна, там където кликнеш. Добавяне на фон. Сега ще добавя фон на текста за заглавие. За целта добавям още една пътека отгоре и провлачвам в нея текста, защото фонът трябва да е под текста и над снимката. Отварям ефектите и търся Generators. След това Solid Color. Намирам го и с левия бутон го вмъквам в пътеката между снимката и текста. Маркирам го и отварям настройките. В първия панел може да се промени цвета на точно такъв какъвто ми трябва, но на мен ми трябва черен и го оставам както си е черен по дефолт. Размера може да се променя в настройките. По подразбиране размерът на ширината и височината са свързани и се променят пропорционално. За да се промени само ширината или само височината, трябва да се кликне на иконката линк между тях. Другият начин е да се активират инструментите. Появяват се очертания с малки кръгчета, които могат да се хващат с левия бутон на мишката и да се придърпват, колкото е необходимо. Готов съм с размера, но ми трябва малко прозрачност. Отивам на потенциометъра за прозрачност, под композит и задавам, колкото ми трябва. Накрая замъглявам малко краищата на фона. Това ми е достатъчно. Има още възможности за промени, които ти препоръчвам да разгледаш. Към всички промени могат да се добавят и ключови кадри и да се създаде някаква анимация. Ето преглед на фона. Dynamic Zoom. Сега ще използвам инструмента Dynamic Zoom за придвижване на камерата. Когато инструмента се активира, се появяват зелено и червено очертание в картината. Червеното е началната точка на камерата, а зеленото е крайната точка. Може да се зададе плавен преход в началото или края.
Също така с бутона Swap може да се обърне посоката и зеленото очертание да стане крайна точка. В този клип приближавам Айфеловата кула. Ето резултата. В последния клип искам да направя панорамно завъртане. За целта двете очертания ги изравнявам и ги поставям едно до друго. Ето. Готово. Отново пускам видеото, за да видя крайния резултат. Всичко става много бързо и точно с този инструмент. Използвай го, това ще ти съкрати много времето за редактиране. Обърни внимание, че този инструмент е много удобен за използване и в страницата Cut. Има готови пресети за зумване, панорама, подъгъл, обръщане на посоката и плавни преходи. Fusion е страницата в DaVinci Resolve за визуални ефекти и анимации, където всичко се изгражда чрез нодове за максимален контрол и гъвкавост. Представи си я като мини After Effects вътре в DaVinci, но работи с възли вместо слоеве, което позволява по-прецизен контрол и по-сложни ефекти. С Fusion можеш да правиш детайлни визуални ефекти и сложни анимации. Работи с нодове, което дава гъвкавост за изработката на големи и сложни композитинг проекти. Използва GPU ускорение и е добре да разполагаш с мощна видеокарта. Това е много мощен инструмент, който трябва да се изучава по-задълбочено и с отделни видеа. Тук ще ти покажа как може да се направи текст от видео или анимация. За целта добавям в края на видеото текст и го отварям в Fusion страницата, като кликвам с десния бутон на мишката и избирам Open in Fusion Page. Вече сме на страницата Fusion. Това са нодовете или възлите, с които се прави всичко и които трябва да бъдат правилно свързани. Примерно този нод е Media Out, с който се показва крайния резултат. Обикновено той се визуализира в десния прозорец. Но визуализирането на всеки възел може да се превключва с двете малки точки долу вдясно. Когато се кликне на дясната точка, нодът се показва в десния прозорец, а когато се кликне на лявата точка, в левия прозорец. В тази лента се намират иконки на най-често използваните нодове. Сега ще добавя един възел, Emerge, който е свързващ. Провлачвам го точно над свързващата линия. Когато линията стане два цвята, синя и жълта, означава, че новият нод може да се свърже правилно. Нодовете могат да се подреждат като се провлачват, което е добра практика. Сега ще добавя още един нод от панела с ефектите, с който ще направя текст от анимация. Избирам плазма и го добавям с плъзване. Това може да бъде и някакво анимиращо видео, просто в този случай анимацията ще я направя на място. Хващам малкото квадратче вдясно на нода и го провлачвам над възела за свързване. Появява се стрелка между двата нода, което показва, че те вече са свързани и плазма се появява на изхода. Когато нода е с червени очертания, означава, че е маркиран и панела с настройките показва неговите настройки. В момента нода плазма е свързан правилно и се показва на изхода, но на мен ми трябва да се показва под текста и само под текста. За целта маркирам свързващият възел и отивам в неговите настройки. В Operator избирам опцията In. Ето, нода плазма се появи само под текста. Сега ще увелича размера на текста, за да може ефекта да е по-забележим. Ето, така е по-добре, но искам да сменя шрифта. Този мисля, че е по-удачен. Ако вместо нода плазма бях вмъкнал видео или готова анимация, това щеше да е всичко. Текста от видео или анимация щеше да е готов без други настройки. Но сега ще импровизирам анимация, като променя нода плазма, задавайки ключови кадри и измествайки големината и шарките на нода. Ето, готово. Сега преглеждам крайния резултат в страницата Edit. Добре ми изглежда и го оставям така. Задавам само малко прозрачност в края на видеото отдолу. Това е накратко за страницата Fusion, но ще публикувам още много подробни видеа и ако ги намираш за полезни, не забравяй да се абонираш за канала, за да не ги пропуснеш. Color е страницата за редактиране на цветове. Това е силата на DaVinci. Тук има много големи възможности за редактиране и готови ефекти. В това видео ще използвам само очертаване на централна част от видеото, като останалото ще го замъгля. Това е изгледа по подразбиране на страницата Color.
Тази лента показва всички клипове в таймлайна. Избираш клипа, който искаш да редактираш с кликване върху него и той се появява в прозореца за преглед. След това можеш да я скриеш, за да не ти пречи с бутона горе. Можеш да скриеш и панела за добавени стилове, ако не ти трябва. В този панел имаш възможност за ръчна промяна на цветовете. Може да се променя всичко, като всеки параметър можеш да го върнеш по подразбиране или с иконката кръгче с стрелка или като кликнеш два пъти бързо върху името на настройката. Ето набързо как става. Това е панела за ключови кадри. Тук има вече добавени, но те няма да ми трябват и ги изтривам, като ги маркирам всички и натискам бутона Delete. Сега ще добавя замъгляване на целия клип. Отивам на ефекти и търся нода за замъгляване. В тази страница също както и в Fusion, ефектите се добавят с нодове и трябва да се свържат правилно. Добавям необходимия ми нод и го поставям точно над свързващата линия. Ето. Готово. Сега в десния панел може да се приложат необходимите настройки. В този случай задавам замъгляване, колкото ми е необходимо. За да фокусирам на определена част от кадъра, с иконката Windows отивам на панела с форми. В този панел освен кръг и квадрат, има възможност за очертаване с крива или права черта. Може да се очертае всякаква част от клипа, но на мен ми трябва кръг и го активирам. Разтеглям го колкото ми трябва и за да се фокусира избраното пространство кликвам на иконката с кръгче за обръщане на функцията. Това е всичко. Момичето на снимката вече е с фокус, а останалото е замъглено. Имай предвид, че има много ефекти, които са достъпни само в платената версия DaVinci Studio. Също така в платената версия може да се ползва и Magic Mask. Много мощен инструмент, който използва машинно обучение за автоматично проследяване и маскиране на хора, черти на лицето, превозни средства, животни, храна и други обекти само с няколко клика. В безплатната версия това трябва да се прави ръчно. Firelight е страницата за обработка на аудио. Както виждаш, тя е за професионалист и е с много възможности за настройки на аудиофайлове. В панела за ефекти започва с аудиопреходи. После са изредени много ефекти, които се добавят просто като се провлачват върху аудиофайла. Тук също има както безплатни, така и платени ефекти, които са активни само във версията Studio. Тук има и панел, в който можеш да си добавяш различни библиотеки с аудиофайлове. В този панел няма добавени никакви библиотеки, но сега ще ти покажа как да си добавиш безплатната библиотека на DaVinci, в която има над 500 файла с различни звуци, на камбани, клавиши, преминаващ влак и много подобни. Първо кликни на иконката за Download. Това те отвежда на страницата на Blackmagic Design. Попълни формата за регистрация и натисни Next. Кликни на опцията, че се съгласяваш с условията на лиценза и продължи с Next. Изтеглянето започва автоматично. Ако не започне, натисни бутона за повторно изтегляне. Създай си папка за файловете на подходящо място. Разархивирай изтегления файл и кликни на иконката за инсталация на библиотеката. Избери създадената папка и инсталирай библиотеката в нея. Това е. Рестартирай DaVinci и отвори панела с библиотеката. По подразбиране няма да се показва нищо. Първо трябва да избереш коя библиотека да се показва. В този случай има само една и това е библиотеката на DaVinci. Избери нея и за да ти се показват файловете, в лентата за търсене натисни 3 пъти клавиша звезда. Отваря се цялата библиотека и вече можеш да прослушваш файловете като маркираш някой и натиснеш бутона Play. Ако ти трябва специфичен звук, примерно чукане, напиши го в лентата за търсене и ще ти се покажат само файлове, които в заглавието си имат тази думичка. Обърни внимание, че търсенето трябва да е на английски език. Когато намериш подходящ звук, просто го хвани и го издърпай в таймлайна, където ти трябва. Ето. Но Firelight страницата е предимно за професионалисти. Като начало на теб ще ти трябва предимно да регулираш нивото на звука, да добавяш ефекти и да изравняваш автоматично нивата на звука между различни файлове. Всичко това може да се направи и в Edit страницата и не е необходимо да превключваш на Firelight. Сега ще ти покажа как.
Регулиране нивото на звука. Най-лесният начин за регулиране нивото на звука е от панела за настройки с потенциометъра волюм, но преди това кликни на иконката миксер, за да виждаш нивата на звука с индикаторите. Ако индикатор влиза в обхвата на червеното, означава, че вече има премодулация и нивото трябва да се намали. Друг начин е да хванеш с мишката бялата права черта и с придвижване нагоре или надолу се променя нивото на звука. Панела на библиотеката в страницата Edit ти дава същите възможности, както и в Firelight. Сега добавям още един звук с други нива и ще ги изравня само за демонстрация. Ето какви са нивата преди изравняването. Маркирам и двата звука и с десния бутон отивам на Normalize Audio Levels. От тук можеш да избереш на какви децибели да се изравни звука и после избираш опцията Independent. Ето как се изравняват след прилагане на автоматичното изравняване. За примерното видео тези звукови ефекти не ми трябват и ги изтривам, като ги маркирам и натискам клавиша Backspace. Но в тази пътека сега ще вмъкна един шансон, който да служи за фон. С ключови кадри намалявам музиката, за да се чува по-добре гласът. Накрая леко затихвам звука с изместване на тази малка чертичка в горния край на файла. Преглеждам какъв е резултата и ако ми харесва, значи видеото е готово за рендиране. Deliver е страницата за настройки на рендирането. Тук можеш да направиш персонализирани настройки за формат, който ти трябва. Можеш да го експортираш във всякакъв възможен формат. Във видеото, стъпка по стъпка анимация на текст и експортиране без фон в DaVinci. Каталог с готови анимации, съм показал конкретни настройки за експортиране на видео без фон. След като си избрал формата, направил си всички настройки и си записал заглавието на видеото, с бутона Edit to Render GUI го добавяш в списъка за рендиране. Освен това, DaVinci ти предлага готови формати, от които можеш да си избереш и които също можеш да персонализираш. Имаш възможност да експортираш и само аудиото. Можеш да си подготвиш няколко различни формати и да ги добавиш на опашката за рендиране. Когато си готов, можеш да ги експортираш всички наведнъж или да маркираш някой и да експортираш само него с бутона Render. За най-често използваните формати има и бърз бутон за рендиране от страниците Cut, Edit и Color. Ето. Примерното видео вече е готово и сега ще го експортирам във формат, подходящ за YouTube. Просто избирам формата, натискам бутона и избирам папката, в която да се експортира. Това е. Ето го и готовото примерно видео. Хей, ето ме пред Айфеловата кула. Толкова е красива, че не мога да спра да я гледам. Изглежда едновременно мощна и нежна, като дантела от желязо, издигаща се към небето. Чувствам се толкова малка пред нея, а в същото време сякаш съм в центъра на една сбъдната мечта. Благодаря ти, че изгледа това видео. Ако ти е харесало и го смяташ за полезно, харесай го и се абонирай. Така няма да пропуснеш следващите видеа.